това видео ще ви преведем през всичко, което трябва да знаете за Keto Light Plus, от невероятните му ползи до това как може да ви помогне да постигнете вашите здравни и фитнес цели. Ще разгледаме също така отзивите на тези, които вече са пробвали продукта, и ще споделим някои съвети как най-добре да го интегрирате в ежедневната си рутина. Готови ли сте? Тогава да започваме. Сега нека разгледаме какво прави Keto Light Plus, толкова обсъждан продукт. В центъра на този добавък са внимателно подбрани ключови съставки, които работят синергично, за да подкрепят процеса на кетоза. Кетозата, за тези, които не знаете, е метаболитно състояние, при което тялото изгаря мазнини за енергия вместо въглехидрати. Това състояние е основната цел на кетогенната диета, известна със своите бързи резултати в загубата на тегло и подобрението на метаболизма. Keto Light Plus съдържа смес от натурални екстракти и съществени хранителни вещества, които помагат да се стимулира този процес, правейки по-лесно за тялото да влезе и поддържа състоянието на кетоза. Това не само ускорява процеса на отслабване, но също така помага за поддържане на високи нива на енергия и намаляване на желанието за храни, богати на въглехидрати. Сега нека видим кратко какво казват клиентите за Keto Light Plus. Отзивите са изключителни. Много потребители съобщават за значителна загуба на тегло и увеличение на енергията. Например, Мария, която е загубила 18 кг за 2 месеца, казва, това беше радикална промяна. И Луция добавя, не само, че отслабнах, но се чувствам и по-енергична. Тези истории са ясен сигнал за ефективността на Keto Light Plus и за неговата способност да се адаптира към различни нужди и начини на живот. Накрая, Keto Light Plus може да бъде отличен съюзник във вашата рутина на кетогенна диета. Ако искате да научите повече или да закупите продукта, посетете нашия уебсайт, като кликнете на връзката по-долу. Напомняме, че Keto Light Plus не може да бъде продаван в аптеките, а само през официалния сайт. Благодарим ви, че ни следвате и не забравяйте да се абонирате за нашия канал за други съвети и актуализации за благосъстоянието.